Здравейте хора, аз съм Илия Геймс и днес съм тук в парка във Врана. Както виждате, аз съм в парка във Врана и просто така влог искам да правя и просто наслаждавайте и нека да започваме. Дай към право кръстите ми видео. Най-хубавото дърво. Най-хубавото дърво. Само тук не сме идвали. Ей, хора, да ви покажа едно хубаво дърво. Ето. Още един път. Същото дърво. Хора, знаете ли какво ще правя? Знаете ли какво? I wanna, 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 wanna. Хубаво дърво. Ето още едно дърво. Здравей. Как си? Супер. Това е моят приятел, фен. Срещнахме го на придап. I want that one. Ето го. Най-хубавото дърво. Пива си го. Ето. Ето. Хубава градина, цял стадион. Много хубаво дърво. И хора, и това беше за влога, ако ви хареса в парка Врана. Искам... Колко лайка? Не малко, не много. 50! Давай 50! Е, няма как да ги оцелим веднага. Няма как да ги оцелим. Давай, бързо, казвай. 100! 15 лайка! Чао!